Никола Вапцаров. История. Какво ще ни дадеш история от пожълтелите си страници? Ние бяхме неизвестни хора от фабрики и канцеларии. Ние бяхме селени, които миришеха на лук и в киснало. И под мустаците увиснали живота, псувахме сърдито. Ще бъдеш ли поне признателна, че те нахранихме с събития, и те напоихме богато с кръвта на хиляди убити. Ще хваниш контурите само, а вътре, знам, ще бъде празно и няма никой да разказва за простата човешка драма. Поетите ще са улисани в темпове и в фагитки и нашата мъка ни написана сама в пространството ще скита. Живот ли бе да го опишеш? Живот ли бе да го разровиш? Разровиш ли го, ще мирише и ще горчи като отрова. По синорите сме се раждали. Назавят някъде до тръните, а майките лежали влажни и гризли сухите си бърни. Като мухи сме мрели есен, жените вили по задушница, изкарвали плача на песен, но само буре не ги слушал. Онес, които сме оставали, се потехме и под езика, работихме къде що хваним, работихме като добитък. Мъдруваха бащите в къщи. Така било е и ще бъде. А ние плюехме намръщено на оглупялата им мъдрост. Зарязвахме софрите троснато и търтвахме навън, където една надежда ни докосваше с нещо хубаво и светло. О, как сме чакали напрегнато в задръстените кафенета и късно през нощта си легахме с последните комюникета. О, как се люшкахме в надеждите, а тегнеше небето ниско, свистеше въздуха нажежен. Не мога повече. Не искам. Но в многотомните писания, под буквите и редовете ще вика нашето страдание и ще се зъби неприветно. Защото би ни безпощадно живота с тежките си лапи, направо по устата гладни. Зато и езика ни е грапав. И стиховете, дето пишем, когато краднем от съня си, парфюмен аромат не дишат, а са навъсени и къси. За мъката не щем награди, не ще дотегнем из клишета на томовите ти грамади, натрупани през вековете. Но разкажи се с думи прости, на тях, на бъдещите хора, които ще поемат поста ни, че ние храбро сме се борили.